нас. Давай, давай. Айде! На борт! Ти какво? Дай бе, влезни бе. Не, давай. Справя, не съм чак такъв инвалид още. Има още да порабо е. Къде е твоето гребло бе, мен? Къде е моят гребло? Влизай. Не, тук има гребло. Дай да му го подам като влезе. Чакайте, не подава. Тук са не влизай. Ето ме, як. Само някой да е гребнал. Дай да пинем. Е, за какво съм аз? Аз съм от Версайва. Цензура! Ту-ту-ту! Ето това нудиста, бе! Нуди! Ха-ха-ха! Избрали сме Жоре! Що си сам, бе, Жоре? Трябва да бе, Жоре. Бе? Да, то от нашите. Трябва да бъдем на бордаш. Има хубави инвалидите. Трябва да бъдем на бордаш. Пичове, тук е осторожно. Пащате се сериозно на греболата. Сега, само слушате капитана. И когато казвам, ще го правите. Добре, това няма да го взимам. Слушай, не, взимам. А, да, това е то кипсър. Не е изпаднал, бе. Те са спрели отдолу и той се качил. Давайте гребете сега. А, той снима, да, той снима. Само капитан слуша. We are coming! Всички до един. Спарта! We are coming! Жоре, яки луни. Тодай! Гребнете! Тодай! We dive! Ние снимахме.